Хайде, отваряй. Остави, ама отваряй този подарък. Късай. Хайде, отваряй. Хайде, мама, отваряй. Това си стръчна сега. Абе, това, тя сега това не е. Ето. Видим тук какво е. Ау! Това е. Оле, Боже! Отваряй, мамо. Отваряй на Леле Таня подаръка. Оле-ле! Чорапки. Боженци. Дай там. Ми тъпя, не да нареждаш. Ау! Как се отваря, бе? После ще го видим. Я да видим. Дайде, аз мисля, че знаеш. Чакай, ще видим. Тук седни, тук. Седни ли? Я го виж. Така, изсипваш ги долу. И ги слагаш през дупките. Ето, тази дупка е за него. Това е интересно, бе. Да. Сега, количката ли ще видим? Дай малко да си поиграем. Така. Оха! Ето. Червено няма, бе. Жълто. Ето жълто. От тук, виж. Оп! Опа! Синьо, хайде тук мъжкай. Червено. И от тук. Се научиш. Няма нищо. Тя отгоре първо ще ги слага. Браво! Слагай ги вътре, мамо. Слагай ги вътре. Така, браво, чудесна си. Браво! Браво! И тук в това. 1, 2, 3. Айде сега, другото. Я да видим сега. Така. Я да видим това. Айде, късай. Дърпай.